Здравейте на всички! Ще се опитам да изобразя няколко маркетингови системи, като ви покажа графики, с които по-лесно можете да разберете как всяка една от тези системи работи и да си дадете сметка къде има ограничения, какво се крие в чувала и защо трябва или не трябва да избирате дадена такава. С две думи ще навлезем в дълбоките води на маркетинга. Вярвам, че ще ви бъде интересно и така започваме с един от най-разпространените в цял свят системи, а именно линейният маркетинг. Линейният маркетинг в различните видове онлайн бизнеси и компании може да го срещнете и под формата на филиална програма или реферална система. Ето нагледно с тази графика, която съм взимствал от друга компания, може да видите как работи. Вие сте тук и от вас започва структурата надолу. На широк фронт може да имате колкото искате партньори, но в дълбочина имате ограничение до 5-то ниво в този план. А знаете, мултипликацията се получава надолу в нивата. Виждал съм други компании, които разполагат с 10-12 нива в дълбочина, други пък само до първо или второ. Има и трети, които пък ти позволяват да отключиш нива надолу, след като разширяваш ширината. Колкото повече директни партньори регистрираш, толкова повече нива ти се отварят. Но винаги по принцип има някакво ограничение в нивата. Така, относно този план, ако погледнем процентите, които се дават отстрани и ги съберем, ще видим, че всъщност тази компания ни дава 31% общо паричен бонус под формата на комисионни разпределени в 5 нива. Отдолу вече започва да се гради 6-то, но за съжаление ние не получаваме нищо от него, тъй като в линейния маркетинг винаги стигаме до дадено ниво. Лидерски и структурния бонус в APL са изградени на същия принцип, само че с някои добавки, които разчупват ограниченията и дават още повече възможности. Например, в лидерския бонус сме до 7 ниво, като започваме от 20% на първо ниво и стигаме до 2% в 7 ниво. А пък при структурния бонус е точно обратното. Той е в 6 нива, обаче започва от 5% на първо ниво и спира до 10% в 6 ниво. И знаете, привилегия е да сме на пакет от 3000 условни единици, защото само при него получаваме 10% от всички 6 нива в структурния бонус. И така, ако усилено работим и израстваме в кариерния план, т.е. изкачваме стълбицата с рангове, то тогава отключваме бонус, в който получаваме процент от оборота в цялата ни структура, в дълбочина. Не до 6-то ниво, ами в дълбочина. Това е наистина чудесно и за пореден път показва, че APL Go не ни слага ограничения, ами напротив, дава ни още повече пари. Минавам на следващата система, която се нарича Unilevel. 80, може би 90% от всички продуктови компании са с такава система. Как работи тя? Ето това сте вие. Представете си, че около вас има кръг и всеки един нов директен партньор, който регистрирате, се нарежда около вас. Колкото повече партньори имате, толкова повече кръгът се разширява. Червените са вашето първо ниво. Сините са вашето второ. Т.е. директните на вашите директни. Много лидери в тези компании се хвалят по този начин. Ето тук регистрирах хора от Холандия, разпуснах линия в Холандия, имам структура в Холандия, тук пуснах в Русия, тук в България, тук в Гърция, тук в Германия. И сега какво се получава от тук нататък? Тази структура започва да расте, трето, четвърто, пето, шесто и така в дълбочина до безкрайност. Хубавото при Unilevel системата е, че нямаме ограничение в точно определено ниво, ами напротив, всичко се развива в дълбочина. Обаче и тези са намерили начин да спрат кранчето и ето как става.
Разказвам ви един реален пример, който съм видял в няколко други компании, а именно следния. Направили сте изключително много продажби на продукти, които сте поръчали от вашият акаунт и така сте достигнали 21% бонус върху личната ви покупка, които ще ви бъдат преведени като кешбек обратно в банковата сметка. Тъй като в тези компании се стимулира повече директната продажба, т.е. късите пари, така наречените на езика на финансите. И вашия партньор от Холандия тук е достигнал ниво от 18%. Така, за разликата между спонсор и партньор, т.е. вие сте спонсора на 21% и вашия партньор е на 18%, разликата 21 минус 18, 3% вие ще получите върху оборота на вашия партньор и структурата от тази страна. В дълбочина. Какво обаче се случва от другата страна? Партньорът ви от Германия се е разработил доста повече и пуснал доста голяма мрежа в дълбочина. И той е достигнал също вашето ниво от 21%. Така, 21 минус 21 е 0% бонус за вас. И така, тук повече се стимулират продажбите и получаването на късите пари, отколкото развитието на мрежа. Даже напротив, вие нямате за цел вашите партньори да се развиват много. Слава Богу, при нас има процент върху оборота между линиите, а не между спонсор и партньор. Виждате ли къде е тънкият момент? Преминавам към две изключително интересни и обсъждани системи, а именно бинарът и матрицата. Нарочно направих така матрицата да прилича на бинар в началото, защото има и такъв модел, но ще ви обясня какви са разликите. Знаем, че при бинара се получава така наречения групов бонус, който е процент върху оборота на по-късата линия. Докато при матрицата няма значение коя от двете линии, или трите, или четирите, или петте, няма значение коя е по-къса или по-дълга, тя разпределя така наречения матричен бонус на всички, които имат структура под себе си. Но за сметка на това, той е доста по-малък. Матрицата от своя страна, както ви казах, може да бъде с 3, 4 или 5 линии, но не много. Когато сме в такава матрица и имаме 5 директни партньора и регистрираме 6, за него не се отваря нова линия, ами той отива и се позиционира под първия. После нашия 7 отива пак тук, или ако е форсирана матрица, отива под втория, 8 под третия и така нататък, докато се запълни математически. Обаче, какво се получава при бинара? Когато продължава да расте структурата надолу, ние си получаваме групов бонус, а при матрицата, дори да не работим, пак получаваме, макар и малък процент, получаваме някакво възнаграждение. И сега какво се случва, когато регистрираме човек от матрицата в бинара? Защо сме чували много често хората да наричат бинара пирамида? Ами, той като в реалният свят, всъщност, искам да ви дам пример от него. Вие сте шефа на фирма и си назначавате 5, които да се грижат за работата ви и на които им плащате поравно, без значение усилията на всеки един от тях. Например, тези 5 човека трябва да разпределят ежедневни задачи за техните подчинени. И така, някои от тях, виждате, се грижат за по 2, друг за 3 и така нататък, някои от тях за повече. Обаче получават еднакъв процент. И сега, примерно този човек си свършва работата за 1 или 2 дни. Този обаче си я свършва за цялата седмица.
обаче и двамата получават еднакво заплащане. И когато някой от тези хора го хвърлим в бинара, той вижда, че започва да получава хора отдолу от спонсорската линия, започва да му се гради резерв, обаче не получава парите, защото не работи. В бинара се получават пари само тези, които работят. И в този момент той казва, ами това не работи, това е пирамида. Ами да, казва го, защото не му се заплаща. В бинара се плаща повече за вашите усилия и не се плаща на тези, които не работят. Докато при матрицата могат да си седат и да се правят, че работят и същевременно да си получават заплащанията. Нали, само в България, когато звъннем на наш приятел и го питаме как си, какво правиш, той ти казва, ами нищо, работя. А ти? Ми нищо, и аз работя. Да, този модел в бинара го няма. Тук получават пари само тези, които работят. И дойде време да ви покажа най-интересното, а именно защо маркетинговия план на APLGO е хибриден и най-добрият в цял свят, смея да твърдя, след толкова много изследвания и разучавания на много маркетингови планове на други продуктови компании. Ето как изглежда хибрида при нас. В началото регистрираме един човек и имаме право да го позиционираме или отляво, или отдясно. В началото не можем да разберем напълно каква е точно системата. Но да кажем, регистрираме втори, позиционираме го от другата страна и получаваме групов бонус. Групов бонус се получава само единствено от система, която е бинарна. И така вече имаме бинар. Продължава да се развива, продължаваме да получаваме групов бонус и този групов бонус стига до там, че компанията ни дава лимит от 10 000 евро на седмица от групов бонус. Когато стигнем този лимит, ние спокойно можем да отвориме трета, четвърта, пета или до девета линия, с които да регистрираме хора там и да започнем да развиваме и някои от другите линии, в които също ще получаваме групов бонус, докато опре лимита и там до 10 000 евро. Обаче всяка една от тези линии, където ние сме регистрирали някой, какво се случва? Оттам също се отваря бинар по две линии. Тези хора продължават да регистрират хора и когато те достигнат този лимит, при тях също се отварят останалите линии и могат да регистрират и други хора там и да продължат да развиват още структури. И така до трето, четвърто, пето, шесто и до безкрайност в дълбочина. Наистина изключително красива графика. Ако прекараме една линия от тук, ще видим, че се получава една спирала, даже доста други спирали от всякъде, където го погледнете. Знака на безкрайността. Изключително красив план, много възнаграждаващ и освен, че има елементи на бинар, имаме на уни-левел и на линеен маркетинг, тъй като лидерският и структурният бонус са на линейната система. Сега ще ви отговоря на два много интересни въпроса. Защо казваме, че в лидерския бонус на APLGO се крие милионът? Ами всъщност, ако лидерския бонус, знаем, се получава от груповия бонус на нашите директни. Ето това са нашите директни. И той е в 7 нива. Ако сметнем само първото ниво, ако тези хора са постигнали тази графика, която виждате тук, то тогава ние получаваме лидерски бонус от първо ниво 20% на техният групов бонус, което прави около 600 000 евро на месец. Ще вземем един пример на седмо ниво в дълбочина. Знаете, там мултипликацията става все по-голяма и се получават, мисля, че около 80 000 човека на седмо ниво, че дори и повече. Да вземем за пример само 1000 от тях да са постигнали това в тази графика.
вашият бонус ще бъде 1 милион и 600 хиляди евро само от лидерски бонус на 7 ниво. Изключително възнаграждаващ план. И другото, което исках да ви кажа, защо казваме, че в структурния бонус на APL Go се крие пасивният приход? Ами, много е просто. Всеки един от тези хора, които сме регистрирали, за да развиват бизнеса и да получават техните бонуси, те трябва да правят минимална месечна активност, от която всеки един от нас получава структурния бонус. Структурният бонус е от вторичните покупки. Месечната активност също се брои за такава. Тези хора също се възползват от свръхактивност, промоции и така нататък. При всяка една тяхна вторична покупка в дълбочина до 6-то ниво, или ако се издигнем в кариерния план, ние получаваме и до дълбочина процент от всички вторични покупки. И така, моята презентация към края си, затова бих желал да ви дам един бонус. Ако ви е била интересна и ви е харесала, ще се радвам да ви споделя този малък подарък. Това е препратка чрез QR код към друго мое видео, което е скрито в канала. Но ако си сканирате този код, ще го отворите. В него ще видите няколко горещи точки, прилики и разлики между компания APL Go и няколко други продуктови мултилевел маркетинг компании. Надявам се да ви бъде интересно и ще се видим в следващото видео.